И така, твой ден продължава. Апостол Дянков е тук при мен, съветник към Министерството на околната среда и водите. Здравейте, господин Дянков, и добре дошли. Здравейте. Да кажа на нашите зрители защо ви поканихме. Излезе доклад на Европейската агенция по опазване на околната среда. Европа е най-бързо затоплящия се континент, като един от основните изводи. И ще си говорим за това какви са енергийните и водните ресурси конкретно на нашата страна. Има ли някакви рискове? На места, готвейки се за темата, прочетох, че имаме риск за водните ресурси. Дали е така, вече вие ще влезете в конкретика. Какво ни показва този доклад и защо са важни всъщност тези доклади? Като предвидимост ли са, с която да работят вече отделните правителства по места, или носят и чисто научната информация? Да, първо да кажем, че този доклад е изпълнение на един ангажимент, който съществува на европейско ниво, да се систематизира тази информация и да се прави такава оценка. Той е част от Европейската стратегия за адаптация и Европейския закон за климата. Тоест, от една страна, ние често говорим за това как трябва да намаляваме емисиите, но от друга страна трябва да имаме много ясна оценка какво представляват климатичните рискове, за кой от регионите на Европа, какви конкретни рискове преобладават и които трябва да бъдат адресиран, което от друга страна помага за взимането на решения, като част от тези решения са свързани с адаптацията на най-уязвимите сектори. Действително в България ние сме в така на границата между два от регионите, които са изведени от оценката, т.е. Южна Европа, където са най-сериозните климатични рискове и по отношение на оценката, и Централна Източна Европа, където също има доста рискове. Така, за нашия регион със сигурност и това не е само по тази оценка. Имаше по-рано през годината нов доклад на Националния институт по метеорология и хидрология, който описа конкретно за България някои от рисковете и тенденциите, които се наблюдават. Те са съпоставими, това, което имаме като научна информация. Действително, може би най-тежкият риск за България идва от продължителните засушавания, т.е. икономическите въздействия, както и недостига за вода за ключови сектори на икономиката, като например селското стопанство, но се поставя под риск естествено и това да има вода за населените места, което сме го виждали като криза, но аз се надявам, че това ще бъде избегнато с далновидни политики в бъдеще. Конкретно влизаме у нас в България. Къде има рискове? В Перник не искам да си припомняме какво чудо на чудесата беше. Слава Богу, преодоляхме тази криза. Откъде могат да дойдат рисковете в бъдеще за България? Да, рисковете при климата винаги са комплексни. Т.е. те се дължат на една комбинация от климатични фактори и от човешки фактори. Чисто и просто. Начина, по който ние управляваме компонентите на околната среда и в частност водите. В България от много така дълго време, десетилетия, се наблюдава факта, че ние не сме от най-богатите на вода държави. В същото време трябва да използваме тази вода по-ефективно, както за питейно водоснабдяване, така и за земеделски, селскостопански и промишлени нужди. Има напредък, но има още много по какво да се работи, да бъдат намалени загубите. Затова се работи с, например, оперативната програма по околна среда, но също и да се внедряват нови технологии. Аз тук на селското стопанство ще обърна специално внимание. Съществува дебат в общественото пространство как и дали може да се осигури вода за селското стопанство. Той продължава с между различните институции и експерти. И ние всъщност трябва да изберем как да направим селското си стопанство, така че то просто да не разчита на старите модели, например, което са едно масирано напояване, а в същото време да внедрява и нови технологии, които са свързани с кръговата икономика. Тоест ние да знаем кога, какви сортове може да се отглеждат, как те да бъдат снабдявани с вода, с торове, да има прецизно земеделие, да се използват дигитални решения. Тоест тя кръговата икономика отговаря на необходимостта, която се налага от климатичните рискове до някаква степен. И това в България все още не сме го осъзнали, че това са част от решенията. Тоест не просто да осигурим да има вода или да кажем да има някой нов язовир, повече обем, а също така да се прилагат всички възможни решения, които да намалят всъщност използването на вода от различните сектори. Има ли риск, прощавайте, от сценарий Перник?
Ами той сценария Перник се беше случил преди години, така че няма да кажа, как да кажем, че няма такъв риск. Имаше... Имате предвид, преди да се случи Перник, се е случило нещо друго преди това, абсолютно аналогично. Да, много е важно тук и е много важно и да се каже, че всъщност водите в България се управляват и на басейнов принцип. И е много важно, когато се оценяват климатичните рискове от една страна за сушаването, но го има и другия риск с наводнения, където бяха изработени. Кои райони гледате към момента като потенциално подлежащи на контрол? Да не всяваме излишна паника, да, нямаме към днешна дата такова притеснение да, за чак такъв да сценарий, но къде гледате? Поизнеса по отношение на контрола, но с сигурност е важно за райони, където преди имало такива рискове, например Северозапада, в Плевенско, други региони, които са зависими от с възможен риск и недостиг за питейно водоснабдяване специално, за тях да се прилагат такива мерки. Като пак отново казвам, че тук е много важно, например, да се направи така една добра оценка за какво е необходима водата. Защото ние просто нямаме в такива количества вода, дори когато си представим ресурсите, например, на Дунав. И когато си представим всъщност някои употреби на водата, като например в енергетиката, които така ще нарастват в бъдеще. Добре. Тази тема със сигурност ще намери своето продължение в други издания на твоя ден. Ще ви поканим отново. Гледам часовника 11.54 и 25 секунди, т.е. имаме някъде около 2 минути и половина, в които ви моля, с оглед на информацията, която постъпва ежедневно в Министерството на околната среда и водите, няколко думи за рисковите райони сега, следващите дни по отношение на проливните валежи. Къде трябва да бъдат внимателни всички органи, които така се грижат с обезопасяването и реакцията, реагирането в подобни ситуации? Има ли риск от наводнения? Значи, на първо място трябва да се гледа сайта на НИМХ. Това може да се прави от всички граждани, не само от институциите, където ежедневно той е достъпен на WeatherBG, където ежедневно се дава информация за следващите дни, включително риска от поройни валежи, риска от температурни, от екстремни температури, но и това може да даде някаква информация. Мисля, че това, което предстои следващите дни, нали, не можем да кажем с точност, но... Къде под внимание наблюдавате ситуацията и има предупреждение, като райони имам предвид? За момента мога да проверя, мисля, че няма такива предупреждения. Няма към момента, да. Тоест, проливните валежи, дано да не предизвикат нещо по-сериозно, няма такива все още подадени данни от Националния институт по метеорология и хидрология. Благодаря ви много още веднъж, господин Дянков, за това участие тук при нас. Очакваме ви, пак казвам отново, защото сякаш не обръщаме внимание толкова на околната среда и климатичните промени, но те стават все по-належаща тема за обсъждане и за взимане на мерки, защото в някакъв процент зависят и от човешките действия и поведение. Благодаря ви. Уважаеми зрители, това е финала на твоя ден. Останете с програмата на Нова Нюс. Утре сутрин ви очаквам отново в 9.